Здравейте, аз съм Ана и съм бременна в 13-та седмица. Този тест се прави след 10-та седмица и не винаги дава точен резултат. Обаче ние после ще го сверим на 4D ехограф. Аз отивам да се изпишкам в ето тази кутийка. И се прави само с утрешна урина. Така, по указания вече имаме 20 мл, които трябва да сложиме в ето тази кутийка. Отлепваме капачето. Внимателно, ето това капаче. Ръскаме това чудо вътре, без да се изцапаме. Затваряме капачето. Ето и разклащаме в тази посока 10 секунди. След което го оставяме някъде и чакаме 10 минути. И не потъмнявай. Потъмнява. Не, потъмнява още. Ако цвета от тази страна стане оранжев, значи е момиче. Ако цветът стане ето такъв, какъвто не искахме да става, ще е момиче. Както виждаме, потъмня. Но както вече ви казах, резултатите не са 100% точно. Ще видим какво ще каже истинския ехограф.